На 10 април в зала Арена Армеец в София се проведе 27-я национален шампионат за деца, лишени от родителска грижа. Град Добрич бе представен от Центъра за настаняване от семеен тип за деца и младежи без увреждания Тинейджър. Младежите взеха участие в дисциплините футбол на малки врати и лека атлетика 2000 метра и завоюваха убедителни победи. Те спечелиха златни медали с 9 гола на капитана на отбора Исмет Кемал срещу отборите на София, Горна Баня и Пловдив. В леката атлетика златен медал спечели Расим Петров.